Втора част продължава да сядаме на баща ми колата. Защо? Какво правиш? Не. Кола? Ма не съм ми се сбира. Кола? Хора, събрахме нещо да ви кажа. Намерихме се две детелинки с 4 листа и ще му е много късмет. Има и 6, ако намериш 6 листа, имаш повече късмет. Ама ние имаме... Ристо, казах ти да не го правиш. Да. Дай ми тази бира да пия малко. Не, тази. Ние живеем на село. С нашата котка. Чувате ли птичките си как пеят? Нека... Ой, не, няма как. Наседна, даже настръхнах. Всъщност пред нас на нашото... Нали, знаете, на Чита. Нашето коте се казва Чита. Какво ще правиш? Ристо, наличи да танцуваш на хората? Не. Танцувай. Аз за тебе го познах и видео. Чита, какво правиш? Не, кола. Аз говоря на Чита, не на теб. Хората и си прикарваме. Вижте, там горе си имаме басейн. Там горе имаме басейн. Не сме тук, не живеем тук. Аз просто се правя тук видея. И вижте какво грозно колело. Аз мога да си купя още по-хубаво. Ще чакам. Как ще ги следвам тея стъпки. Ристо, ела да следваме. Ела да следваме тея стъпки. Ела да ги следваме. Тук ни води, тук. Идва тук. И какво да видя? Там, тати. Ти го правиш? Поливаш нашата градинка? Се сбира ли, бе? Дай. Шок съм.